Вендерсон де Фрейтас Суарес официално е новото попълнение на Левски. Той пристигна у нас по-рано днес. На летище София бразилският защитник заяви, че идва в голям клуб и разкри защо го наричат цунами. Суарес трябваше да пристигне още вчера, но изпусна полета си. Днес той премина обстойни медицински прегледи, след което подписа договор с Левски, който влиза в сила от 1 декември и е за срок от 2 години и половина. Радвам се, че ставам част от семейството на Левски. Това е голям клуб и страхотна възможност за мен. Тук има добри футболисти и мисля, че ще направим добър сезон. Не знам дали моят съотборник Велтон ще дойде в Левски. Вандерсон де Фрейтас Суарес е на 25 години и играе на позицията ляв краен защитник. Като юноша играех на друга позиция и вкарвах много голове и заради това ме нарекоха цунами. Левски няма да плаща трансферна сума за футболиста, който идва като свободен агент от трето дивизионния Ботафого.